Здравейте, приятели! Вече сме в третата седмица на 12-тия месец на годината. До края и остават броени дни. Затова днес решихме да ви направим един предколеден подарък. Да видите филмът, който направихме за фолклорен ансамбъл Горнополска песен. Изпълнителите са от село Овчарци, община Сапарева баня, а техен ръководител е госпожа Радка Лазарова. Съставът е създаден от господин Костадин Кацарски, който през годините е дал всичко от себе си за формацията, продължава да работи за нея и днес. Филмът направихме в дните на 12-тия Черноморски събор Еврофолк. Там съставът спечели и първа награда Златен Орфей в категорията Народни песни, автентичен фолклор. И така, вижте най-новите видеоклипове на Горнополска песен. Ансамбълът, който е лауреат на музикални празници Еврофолк, на Балкан фолк, на националния шампионат, както и на Черноморския събор. И Горно! Кажем кой поред е този DVD диск, който правим за Горнополска песен. Този DVD диск е 8-ми поред. Направили сме 7 и сега този е 8-ми поред. Правили сме в Велико Търно, в Арбранаш сме правили, на Леденика сме правили, на Тилифарев схема на Съюз сме правили и на Ходнешкия водопад и един диск сме направили в Търно и в Овчарци. Защо решихте отново да снимате състава и да извадите тези песни на показ? Защото в ансамбъла има много нови певици, има много млади момичета, които не са били никога с нас и не са участвали в филм. И сега решихме да направим, защото те са много ценен кадър за ансамбъла. Ти да, робе, за секори, за
този диск снимаме в Китен и в покрайнините на Китен. Какви песни избрахте да включим? Избрахме песни от нашия район, специално песни от нашето село, които са характерни и типични за Югозападна България. Момичетата много бързо схващат песните, разбират за какво става и с желание и с много усърдно се подготвят за фестивалите. Нека тук да кажем, че всъщност вие сте извора на тези песни. Колко песни имате събрани от вашето село и от вашия край? Много песни. Не мога сега точно да кажем колко песните са, но много песни са минали до сега, защото ние участваме още от първия Балкан фолк и винаги представяме песните от нашия край. Много певици са минали през ансамбъла, оркестранти, но и сега аз искам да изкажем благодарност на оркестъра при ансамбъла, който много упорито се старае за да представи песните така, както са типични за нашия район. А какво точно е типично за вашите песни? Тъжни ли са, весели ли са или всичко има? За нашия район песните са типични, от всичко има. Говори се за любов, говори се за работа, говори се за всичко. И хедушки песни, за всичко се говори. Но най-напред мога да кажа, че двугласното пеене е характерно за нашия район. И момичетата и жените ги изпълняват, певиците, с големо желание. И
На колко години стана горнополска песен? Горнополска песен е основана през 1962 година. 53 години се получават. А в момента колко човека наброява ансамбъла? В момента ансамбъла се състои от 26 човека, като тук на фестивала сме 20 участници на сцена. А с нас обаче водим и голяма група наши фенове, наши близки, които дойдоха да ни подкрепят на този фестивал и да видят какво всъщност ние сътворяваме тук на този фестивал. Снимаме евните на Черноморски събор Еврофолк в неговото 12-то издание. Вие за кой път участвате? На Черноморския събор също сме от самото начало. Сияна, от колко време си в този ансамбъл? От 3 години, но се изявявам за първи път индивидуално. А какво провокира желанието ти да се включиш към този състав, да репетираш с него, да пътувате заедно? Харесва ми. Има ли в рода певец или певица, от които да си наследила любовта си към народното пеене? Има, прабаба ми. С какво се занимаваш друго? В кой клас си? Сега съм за 7-ми. Свиря на пиано. Уча в Сапарева баня в Христо Ботев. Твоята песен, разкажи ни повече за нея. Ами, научих я преди около една година, може би. Кого би искала да поздравиш с нея? Село Овчарци. Всички от село Овчарци? Да. Ти са очите, църни ти са очите.
Християна, на колко години си вече? На 10. А от кога се занимаваш с народно пеене? От 7 години. Кой отключи тази любов, този интерес към народните песни? Кой ти помага? Ми, Радка Лазарова. При нея ли започна да пееш най-напред? Да. А спомняш ли си коя е първата песен, която изпя? Тръгна жаба на Урани. А в този DVD-албум с коя песен се представяш? Сега в този с Стопани за топа. Харесва ли ти тази песен? Да, тази ми е любима. Какво ти е любимо от нея? Мелодията, текста? Ми, текста. Разкажи ни повече за себе си. В кое училище учиш? В Сапарева баня Христо Ботев. В кой клас си? В трети, за сега за четвърти. А каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица, народна певица. Кога започна да пееш народни песни? Ами от 5-6 години. Кой те откри за народната песен? С кого започна в началото? Ами с моята баба, Лела и Кака. Всичките те пеят ли? Да. Какви песни обичаш да изпълняваш? Народни. Кой ти помага за песните? Кой ти ги дава? Костадин Кацарски. Освен с ансамбъла, имаш и индивидуални изпълнения. Този път с коя песен се представяш? С Роди Макия, Това машко дете. Кого би искала да поздравиш с тази песен? Ами, цялото читалище да са живи и здрави и ансамбъла да го има дълго време. Hey.
Черна пещера. Дете спие, макия му не спие. Луна чека полунощ да стане. Да му дойда до три самодиви, да урича това машко дете. Кога било море полунощкем, дошли са ми до три самодиви. Пръва вика, да ми расне дете, да ми расне, да ми порасне. Да ми ойде от царева войска, да команди цареви войници. Втора вика, да ми расне дете, да ми расне, да ми порасне. Да ми стане личен и приличен, сите моми, него да си сакат. Наталия, вие сте един от най-силните гласове в този ансамбъл. Разкажете ни вашата творческа биография, свързана с народното пеене. От кога се занимавате с пеене? Ами от малка пея, още в училище. След това в Кюстендил отидах да пея в ансамбъл Струма. Пеях една година, две, може би. След това в чужбина бях. Там пеях в солистка на един ансамбъл в Узбекистан. И след това, като се върнах оттатък, от Овчарци в Асамбала и 15 години, може би. Какво ви държи в този ансамбъл толкова дълго време? Каква е атмосферата в него? Ами, пеенето, това преди всичко. Това те кара отвътре да си пееш и да ходиш. Да се изявяваш. В този албум с коя песен участвате? Овчарчинските моми.
Какви други участия има този състав? Ходиме по много фестивали в България. За съжаление, скоро в чужбина не сме били, но особено в нашия регион. Ходиме на Струма Пе в Невестино, ходиме на Пауталия, Кюстендил, Нестия Сапарева баня, ходихме тази година на Делчево, Гоце Делчевско, на Копривщица, да, бяхме. Много сме доволни от изявата на Копривщица, защото, знаете, този фестивал се провежда на 5 години и ние имаме много спомени от там, много медали получихме, много добри отзиви от самото жури. Морияна от белица, че е мома мори, мома убавица, стравна слага мори и убава стойка, като я на мори нема одевойка, стравна слага мори и убава стойка, като я на мори нема одевойка. Оците села мори, момчите я ида, секой сака Яна у дом да я има. Че е Яна мори, мома над момите, саветна е Яна мома у селото. Че е Яна мори, мома над момите, саветна е Яна мома у селото. Я на дири мори, момче диначе, тада нема я на зови етари. Да е левет мори, личе ни приличе, и да има мори големо богатство. Да е левет мори, личе ни приличе, и да има мори големо богатство. Кита пролет мори вече настала, и какви е билки Яна понабрала. Че каква е мори помада правила, и какво е мори усте направила. Бело чело мори и още образи, и тогай си Яна секој понамрази. Бело чело мори и още образи, и тогай си Яна секој понамрази. За този DVD-албум на кого искате да благодарите? Преди всичко на кандидат кмета на община Сапарева баня Васил Маргин, който всъщност ни финансира за създаването на DVD-то, и на председателя на читалището Стойне Кацарски, който пък всъщност финансира пътуването. Леко стапи до не, леко стапяй, да не праши до не бели поли. Леко стапи до не, леко стапяй, да не праши до не бели поли. Да не праши до не бели поли, да не праши до не жълти чекли. Да не праши до не бели поли, да не праши до не жълти чекли. Стара матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. Стара матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. За новите до не бели поли, за новите до не жълти чекли. За новите до не бели поли, за новите до не жълти чекли. Thank you.
Semi mele done zemi džana, če i ja sam done presvirđija. Semi mele done zemi džana, če i ja sam done presvirđija. Če i ja sam done presvirđija, če i ja sam done tupanđija. Če i ja sam done presvirđija, če i ja sam done tupanđija. Mene se do ne darovali, jedna riza do ne koprinena. I mene se do ne darovali, jedna riza do ne koprinena. Lev ti davam do ne da ja pereš, tri ti davam do ne da ja zdereš. Lev ti davam do ne da ja pereš, tri ti davam do ne da ja zdereš. Сигурна съм, че сте изкарали добре последните минути, защото много зареждащи са изпълнителите от фолклорен ансамбъл Горнополска песен. Сега аз съм готова да ви заредя с още положителни емоции, които, надявам се, ще създадат у вас четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Вижте предложенията ни за декември. Заради тебе, моме, мори, кълтра ме дотроша. Ela, ela, moj me ti do mene, žene moga, malaj mome, jaz bez tebe. Na pai pa pasat, na pai pa pasat, na
Така, ако вече имате своя любима песен, то не чакайте последния момент, а гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е като ни пишете на адрес град Велико Търново, кодът на старата столица е 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк е останалото, което трябва да знаете. Има още един вариант за връзка с нас. Той е отново, като ни пишете в интернет, balkanfolk@eurofolk.com е адресът ни там. Ако пък решите да ни се обадите, то позвонете на телефон 062 62 34 64. Това е всичко, което аз трябваше да ви кажа за днес. Остана ми само време, в което да ви пожелая довиждане и да се радвате на хубавия декември, изпълнен с толкова приятни емоции.